Наистина антибиотиците са едни лекарства, които действат не на човешкия организъм, те действат на някои структури на бактериите. И затова антибиотиците имат много рядко странични действия по отношение здравето на човека. Единствено предизвикват алергии. Но антибиотика, когато лекуваме някаква инфекция, действа на нормалната флора на човека. По нас и в нас имаме над 1000 микроорганизма, 1000 видове микроорганизми, които са няколко килограма. Няколко килограма бактерии. От телесното ни тегло. От телесното ни тегло няколко килограма са бактериите, които са в нашия храносмилателен тракт и една малка част по кожата и лигавиците. Когато взимаме антибиотик, от тези микроби остават само тези, които са издръжливи на този антибиотик. Тези микроби, които са част от нашата нормална флора, придобили обаче тази издръжливост на антибиотика, могат генетично да я предадат на болестотворните микроби. Именно това е опасността, именно това притеснява и Европейския съюз, че неправилното даване на антибиотици може да увеличи резистентността на микробите, които причиняват заболяванията. И именно това се разглежда като заплаха за националната сигурност. Как се преодолява това измиране на полезните бактерии при прием на антибиотици? При прием на антибиотици много е хубаво, редувайки се с антибиотик или задължително след курса на антибиотик, да се взимат някои хранителни добавки или да се предпочитат някои храни, които имат полезни микроорганизми. Полезните микроби са навсякъде около нас и в нас. Млечно-киселите микроби са едни полезни микроби, които векове са пазили здравето на българина. Именно ако се вземе някаква хранителна добавка, съдържаща такива именно пробиотици, такива лактобацили, помага на организма много бързо да възстанови нормалната си флора, стимулира допълнително в правилна посока неговата имунна система и намалява риска от последващи други инфекции. Говорили сме тук за такива пробиотици, за лакто 4, че той дори може да се употребява по време синхронно с антибиотика, защото разбира се, да, това е едното. Също той може да се лекува. Ако антибиотика, да речеме, се взима сутрин и вечер, пробиотика може да се взима на обед и късно вечерта. Подходящи ли са пробиотиците за деца? Разбира се. Пробиотици са подходящи за деца, както за деца са подходящи и киселото мляко и истинското българско саламурено сирене.